Царството на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки веков. Честит празник, уважаеми зрители! Днес, 11 април 2021 година, телевизия БНТ-2 на живо от катедралния храм паметник Успение на Преста Богородица ще ви предаде празничната възкресна света литургия в четвъртата неделя на Великия пост, посветена на преподобния свети Йоан Лествичник. Светата литургия започва с великата ектения, която дяконът, застанал пред иконата на Господ Исус Христос, казва, като призовава народа да се моли. На всяко прошение на дяконът, народа отговаря с думите «Господи, помилуй». Великата ектения съдържа прошения за целия свят и за нуждите на всички хора, за природата, за света и за мирът на целия свят и мирът в душите, за тези дарове, които осигурява Бог на всички човеци, независимо дали вярват или не вярват.
Великата ектения завършва с призив да предадем целия си живот на Христа Бога, а след това чуваме възгласът на молитвата, която казва свещеникът в алтара. Спя първият антифон по молитвите на Богородица Спасителю, спаси нас. На литургията в чест на Светата Троица са положени три антифона. Първият е посветен на Света Богородица на нейното ходатайство пред нейния единороден син, нашия Спасител Господ Исус Христос. Вторият антифон е посветен на Христос и на Неговото спасително дело, което е увенчано с Възкресението. А третият антифон е посветен на учението на нашия Господ Исус Христос, което е изразено най-кратко в блаженствата от проповедта на планината. Между антифоните дяконът казва малка ектения, която съдържа първото и последното прошение на великата ектения. Защото Твое е властта и Твое е царството, силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки с думите «Спаси ни, Сине Божи, който възкръсна от мъртвите, нас, които ти пеем, алилуя». След това клетка следва кратко славословие на Пресветата Троица и песнопението Единородния Сине, в което се възпява богословски спасителното дело на второто лице на Святата Троица. Единородния Сине и Слово Божие, който си безсмъртен и благоволи, заради нашето спасение да се воплатиш от Света Богородица и Пресна Дева Мария. Неизменно стана човек, а като се распна Христе Божия, със смъртта потъпка смъртта. Ти, който си един от Светата Троица и си прославен заедно с Отца и Светия Дух, спаси нас. Amen.
Започва пеенето на третия антифон, който представлява думите от проповедта на блаженствата, на проповедта на планината, където Господ Исус Христос дава новозаветния закон Божий. В началото се казват и думите, които казал благоразумния разбойник на кръста, когато бил разпнат заедно с нашия Спасител. Помени нас, Господи, когато дойдеш в Царството си. Блажени бедните духом, защото тяхно е Царството Небесно. Блажени плачещите, защото те ще се утешат. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Тези блаженства са стълбицата на новозаветното възхождане към духовното Божие Царство. По време на третия антифон се извършва и тържественото пренасене на Светото Евангелие и поставянето му на Светия престол, което символизира Христовото възкресение и Неговото явяване след Неговото възкресение на Неговите ученици в стаята, в която те били събрани. Дяконът издига Евангелието с думите «Премъдрост да застанем прави», а народът отговаря «Елате да се поклоним и да паднем пред Христос, спаси ни Сине Божий, който възкръсна от мъртвите, нас, които ти пеем. Алилуя!» Служението в този момент следва Възкресния тропар, който е посветен на днешния неделен ден, в който църквата всяка неделя празнува Възкресението на нашия Господ. И това е най-големият празник на християните, който е свързан с всяка литургия, която се извършва предимно и изначално в неделя, а след това се пеят и тропарите на светиите, които празнуват църквата на днешния ден. На днешния ден църквата празнува и паметта на преподобния Йоан Лестичник, който е поставен в третата седмица на Великия пост като образец на духовно възхождане и като теоретик на духовния живот, който е един от основните учители на духовния живот в Синайското монашество, известен със своята книга Лестица или Стълбица, която в 46 степени описва възхождането на монасите към Царството Божие. След първата неделя на Великия пост, която беше посветена на тържеството на православието и втората, която беше посветена на учението на Свети Григорий Палама, което е последното догматическо учение, което православната църква е санкционирала на събор. Третата неделя беше посветена на честния и животворящ кръст, като оръжие за победа над всички врагове духовни в духовното възхождане, а четвъртата и петата неделя са посветени на духовните образци в духовния живот на Свети Йоан Лестичник, който от младини се отдал на преподобен живот в Синайския манастир, и на преподобната Мария Египетска, която от най-грешен живот
в град Александрия, достигнала до святост, която превъзхождала и преподобните монаси от палестинските манастири. Всеки пост е време на обновление на нашите духовни стремежи и духовна пролет за душата на човека, и затова в този период църквата ни получава отново и отново на своя духовен път, на своето аскетическо учение, което заедно с учението на таинствата и участието в светите таинства на кръщението, миропомазанието и Светата Евхаристия е пътят за възхождане на православните християни, за участие в благодатните дарове на Царството Божие. Синай е един от древните монашески центрове, който се намира в планината Синай в Египет, който е свързан и с Стария Завет, където Господ се явява на Моисей в горящата капина, откъдето го изпраща с мисия да спаси еврейския народ, а по-късно след изходът от Египет евреите спират на планината Синай и там Бог се явява на Моисей повторно, като това явление е свързано с даряването на Стария Завет и на Старозаветните заповеди и с тържественото сключване на завет между Бог и еврейския народ, който продължава до въплъщението на Господ Исус Христос, когато Господ призовава евреите да се включат в новия завет, в спасението, което Той дава чрез своята кръстна жертва. Синайският манастир е един от най-старите манастири в православието, който има непрекъснато съществуване от 4-5 век, когато е основан, до днешния ден. Има документални свидетелства, че той е бил даряван от самия император св. Равноапостолен Константин Велики и по-късно по време на ислямското завоевание на Египет манастира оцелява, като получава специални грамоти от владетелите на халифатите и така съществува и през турското владичество до днешния ден. Той представлява един от центровете на православното монашество, където има огромна библиотека с най-древни християнски, гръцки, коптски и славянски ръкописи, а също една от най-богатите колекции с икони в православния свят. Защото си свят Боже наш, ние на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, раздаме слава сега и винаги. И во веки веков. Започва пеенето на Трисветата песен, в която християните се присъединяват към небесните ангели в славословието на Бог. Свети и Боже, свети и крепки, и свети безсмертни, и казват постоянно небесните сили, а ние, човеците, като грешни, добавяме към тях, помилуй нас. Тази песен е подготовка за слушането на Словото Божие, на Божия закон, на който ние, християните, се подчиняваме. Както Бог дал на Моисей законът на планината Синай, така Господ Исус Христос дал на своите ученици Светото Евангелие, своето учение, което църквата
е длъжна всеки път и на всяка литургия да възвестява и да тълкува и да получава, защото това е законът, по който живее новозаветния народ Божий, християните. Ангелското славословие на небесата е непрестанно, докато ние, човеците, се събираме и служим на Бога от време на време и в този момент ние се молим Бог да приеме нашето служение и славословие заедно с безгрешните ангели, които първо нямат никакъв грях и петно и второ непрестанно славословят Бога със своите песнопения. На литургията са положени две четива. Първо се чете отказ от апостолските послания, в които е изложено учението, което апостолите приели от Господа, а след това се чете самото Свето Евангелие, където чуваме самите думи, които Христос е казал, както са записани от Неговите свети ученици. Кътенето по време на четенето на апостола символизира благодата на Светия Дух, която изпълва сърцата на вярващите в Словото Божие. Следва четенето на Светото Евангелие. Преди да се прочете Светото Евангелие, народът пее думите «Слава Тебе, Господи, слава Тебе», защото това означава, че ни предстои да чуем думите на самия Господ. Да внимаваме! Слава Тебе, Господи!
Отца, Сина и Святия Дух. Днес е четвъртата неделя на Великия пост. Поспоменава се паметта на Стоян Лестрич. Сочи се стълбата, лестницата, която той начертал за духовно издигане на християнина. В тая стълба той изброява пороците, които трябва да побеждаваме, да изкореняваме от душата и от родителите, които трябва да седем на тяхно място. А Светото Евангелие ни учи, че тия пороци, тия бесове, които са обхванали здраво нашите души, не излизат освен чрез пост и молитва. Мисля, че днес ще бъде най-удобно да си изясним въпроса с постите. Нима са потребни постите днес? Може ли да се говори днес за пост? Бива ли да се говори? Днес толкова много се мисли за храната, за тялото, за стомаха. Колко грижи се употребяват за външна украса на тялото, грижим се за тена, за дрехите и за много още неща, които имат задача да представят външно тялото. Днес е издигнат култът към тялото, за Бог е провъзгласен стомахът, а кухните са неговите отари. Даже и постът някои употребяват пак, за да служат на тялото си, да станат по-слаби, нежни и привлекателни. И затова питам, бива ли да се говори за пост, когато човек действа главно се е пуснал в служба на тялото? Да, тъкмо за това трябва да се изтъкне смисълът и значението на поста. И аз ще го направя това накратко. Безмислено оправданието на тия, които привеждат думите на Спасителя, че не осквернява това, което влиза в устата. Те искат да отхвърлят божественото установяване на постите. Няма защо да се спирам върху тия думи на Христа, казани по друг повод и случай. Той сам после 40 дни и показа с това нуждата, смисъла и значението на поста. Постът следователно не е противен на Христовото учение. Постът възпитава волята. Учи човека наречи послушание, а послушният в малкото е послушен във всичко. Който си позволява да наруши поста, той си хвърля към отстъпки във всичко. Когато у нас се пазиха постите строго, по-малко бяха престъпленията, кражбите, убийствата и други. Който обаче нарушава постите, унижава авторитета на църквата и отрича нейното значение като ръководителка в живота. Постът има значение и сам по себе си. Той е потребен за нравственото съвършенстване на човека. Животът на човека е постоянна война между плътското и духовното. Духът се стреми да се освободи от робството на плътта. Плътта, похабена от греха, се старае да почини и ръководи духа. Тая борба терза и измъчва човека, за да има мир и спокойствие, потребно е равновесие. Трябва да се даде приличното на плътта и следуемото на духа. Това равновесие се постига чрез поста. Усиленото хранене дава излишни сили на тялото, прави буйно, неудържимо. Тая буйно се изразява в разни страсти, на които човек става роб. Духът бива поробен, не може да обуздава и ръководи буйното тяло, както ездачът не може да управлява пълния кон без юзда. Затова се налага постът, затова и постът се нарича юзда на тялото. Обуздават се страстите, за да вземе предмина духът. Постът е първата стъпка към духовното съвършенство. Така се разбирали поста светите отци. Такъв смисъл са влагали, такова значение са отдавали на поста при всички времена. Чрез пост Моисей се издигна на планината, за да получи Божиите заповеди. С пост се спаси Ниневия от погибел. С пост и молитва се укрепявали великите подвижници и са достигнали до сегаемо съвършенство. Чрез дълъг и срок пост Свети Йоан Кръстител се подготвя за своята велика задача да изравнява стръмнините в живота на човечеството и приготвя пътя на Спасителя. Чрез поста се изграждали великите духове, съзиждали се гранитни характери, калявали се железни воли. Затова Свети Йоан Златоуст нарича поста и молитвата крила, които издигат към Бога, към доброто, към правдата. Но с поста често се употребява. Употребяваме и ние. И вместо полза имаме вреда. Постът е средство, а ние го правим цел. Постът не за да освободим и издигнем духа си, а само за да постим. Въздържаме се от ядене, без да оставяме привичките си.
Такъв пост е лъжлив и книжнически. Той е безмислен и без цена. Такова разбиране на поста достига до страшно извращение и изгубване смисъл и значението. Има един описан такъв случай. В съда съдили убиец. Той обяснява, че убил жената, за да вземе парите, защото бил гладен. И съдята му възразява. В чантата е имал хляб и сушено месо. Защо не изяде тях, като си бил гладен? Това беше през постите, а аз съм православен християнин, не ям месо през пости. Брати и сестри, това е ужасно, но това се повтаря в нашия живот. Ние постим и хулим, постим и ругаем, постим и даваме волност на страсти и прищевки. И така безполезно прекарваме дните на поста. Губим на празно благоприятното време за спасение. Затова Христос заповяда, кога постите не помрачавайте лицето си, за да се покажете пред хората, че постите. Вие не постите заради хората, а за себе си. А Бог чрез Исаи говори, кога постиш, развържи връзките на неправдата, прости на своите длъжници, раздели храната си с гладния, бедни и бездомни въведи в своя дом, голи обличи. Тогава ще огрее зората на твоята светлина и славата Божия ще ти усени. Когато постим телесно, да постим и духовно, обещава Святата Църква. Нека така с просто сърце разберем поста, така да го приложим в своя живот, за да видим плодовете от него, да оценим значението му, да схваним силата му и да започнем да растем от сила в сила, от слава в слава. Тата литургия продължава със специална ектения, посветена на всички, които са приели Божия закон, с молитва за тях, Бог да им даде божествената благодат, за да го изпълняват. Както казва Господ Исус Христос, без мене не можете да правите нищо. Самия закон идва от Господа и силата да го изпълняваме идва също от Него. Свети Марк Подвижник казва, че в Божието Слово се съдържа и енергия, която дава сила на човека, той да го изпълни. Затова и след четенето на Словото Божие е поставена тази специална ектения, наречена Сугуба Усърдна, която народът с трократни Господи помилуй се моли за Божията помощ. Моите ръпи
и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава сега и винаги. С тази възглас на свещеника завършва сугубата ектения и започва следваща част на литургията, литургията на верните. В тази първа част на литургията, наречена литургия на Словото, централният елемент беше проповедта и четенето на Словото Божие. Във втората част на литургията основният момент е извършването на таинството Света Евхаристия. Тази част на литургията е наречена литургия на верните, защото в нея могат да участват само християните, които са кръстени и които са запазили Божиите заповеди и с греховете си не са нарушили така Божиите заповеди, че да бъдат отлъчени от участие в богослужението. Започва песнопението Иже Херовими, което християните се подготвят да се присъединят към херовимите на небесата, които непрестанно служат на Господа и съзерцават Неговата слава и приемат от Бога божествена светлина, заради която са наречени серафими и херовими, пламенни и огнени. Ето и текста на песнопението. Ние, които таинствено изобразяваме херовимите и пеем на животворящата троица Тресветата песен, нека сега отложим всяка житейска грижа, та да приемем царя на всички, когато ангелите, ангелски чинове невидимо тържествено носят Алилуя, Алилуя, Алилуя. По време на това песнопение се извършва Великия вход, когато тържествено се принасят даровете на църквата, хляба и виното, които са подготвени преди началото на Светата литургия в Светия алтар от лявата страна на Светия престол на специално място, наречено предложение Проскомидия. Оттам даровете се принасят пред цялото църковно събрание и се поставят на Светия престол, за да бъде извършена върху тях благодарствената евхаристийна молитва, чрез което те да бъдат осветени и посветени на Бога, а след това преподадени на християните за причастие с тялото и кръвта Христови. Каденето, което извършва свещеникът преди Великия вход, символизира единството между нашите дарове, Бог, на който те се предлагат, и след това съединението между нас и Бог чрез тези дарове, извършвано в таинство Евхаристия. Затова свещеника къди даровете, които са подготвени, както казахме, от ляво на Светия престол, след това къди Светия престол, който изобразява и символизира Божието присъствие, на който ще бъдат поставени даровете, а най-накрая къди и народът, който принася тези дарове, като земни дарове, приети от Бога, а след това ще ги приеме същите дарове, осветени от Светия Дух, като небесни дарове, дарени ни от Бога, за опрощаване на греховете, за вечен живот и за наследяване на Царството Божие. Великият вход, като литургично действие, символизира и погребението на нашия Господ Исус Христос. Затова той се извършва бавно, тържествено и най-накрая даровете се поставят върху Светия престол и се покриват с покров, което представлява поставянето на пречистото Христово тяло от кръста в гроба и запечатването на гроба. По време на шествието на Великия вход се извършва и поменаване на тези, от които и за които се принасят тези дарове.
Дяконът носи в ръцете си дискуса с хляба, а свещеника потира с виното. Свещеника поставя потира върху светия престол, а дяконът казва следващата ектения, наречена просителна, която призовава народът да се помоли за принесените дарове, за храма, за всички, които са принесли тези дарове, а след това дяконът ни призовава да молим Бог и за духовните дарове, които очакваме да получим чрез това словесно духовно служение и чрез принасянето на тази безкръвна жертва. Тези дарове, като духовни, произлизат от Бога и не могат да бъдат получени от нищо земно, и никой на земята не може да ни даде опрощение на греховете, мирен завършек на нашия живот, добър отговор на страшния Христов съд. Свещеника, докато дяконът казва просителната ектения, чете специална молитва, наречена молитва на предложението, в което моли Бог да приеме даровете на църквата и да ги приеме в своят небесен и мислен жертвеник, а срещу нашето земно служение да ни дари божествената благодат и дара на Светия Дух. На всяко прошение на дяконът, народът отговаря с думите «Господи помилуй», а по-късно, когато дякона казва «От Господа да просим», народът отговаря с думите «Да се подай Господи».
цялата литургия можем да отличим два съществени момента. Единият момент е молитвата на народа в храма, която винаги се ръководи от дяконът, който подсказва и насочва молитвата на християните, а вторият е молитвата на свещеника в светия алтар. Молитвата на народа в храма символизира и представлява молитвата на земната църква, която като тяло Христово се моли на своя глава, а молитвата на свещеника в алтара, който символизира небето, представлява молитвата на нашия Господ Исус Христос пред Неговия Отец на небесата, в която Той ходатайства за своето тяло, за църквата, за всички вярващи в Него. Така тези молитви взаимно се допълват и подкрепят и ние, християните, участваме в молитвата на свещеника, като казваме амин на всяко негово прошение, а дяконът ръководи молитвата на християните и им посочва всяка нова степен в Светата литургия, за да съпровождат и да се възнасят към небето, където е главата на църквата Господ Исус Христос. Започва Евхаристийния канон. Всяка основна стъпка в Светата литургия започва с думите «Мир на всички». Това са думите, които Господ Исус Христос казал при Своето възкресение, при първото се явяване на Своите ученици. Той донесъл Божествения небесен мир, който е плод от Неговата кръстна жертва и резултат от Неговото възкресение. След благословението на свещеника «Мир на всички», дякона призова да се възлюбим един другиго, за да изповядваме в единомислие Светата Троица. Следва и изповядването на символа на вярата, с което ние гарантираме, че сме запазили апостолското и евангелско учение, предадено веднъж завинаги от Сина Божий на апостолите и от апостолите на техните ученици и така до днес. Хвалението изразяват съдържанието на нашата жертва. Ние принасяме на Бог благодарност и възхвала за Неговата жертва, за това, че е изпратил Своя единороден Син. А думите на свещеника,
които чухте, изразяват какво получаваме ние в тази евхаристийна жертва и молитва. Ставаме причастни на благодатта на нашия Господ Исус Христос, на любовта на Отца и на причастието със Святия Дух. След това свещеника ни призова да издигнем сърцата си нагоре и започва благодарствената молитва. На думите на свещеника народът отговаря с думите: достойно и праведно е да се покланим на Отца и Сина и Святия Дух. Единосъщна и неразделна Троица. В този момент свещениците възнасят към Бога благодарствената молитва на църквата, в която се споменават всички божествени благодеяния. Тази молитва е насочена към Бог Отец, като лицето, което представлява единството на Святата Троица и на което и чрез което и в което благодарим на Сина и на Святия Дух, за това, че Бог ни е привел от небитие в битие, за това, че не ни е изоставил след нашето грехопадение в лицето на праотец Адам и за това, че е изпратил своя единороден син, Господ Исус Христос, който ни е спасил и ни е дарил своето бъдещо царство тук и сега, да можем да бъдем причастници всички човеци, независимо от времето и мястото на това бъдещо царство. Благодарим на Бог и за това, че макар на небесата да му служат хиляди архангели и ангели, които са безгрешни, той приема и нашето служение, и нашата молитва, и нашите жертви, и не презира на нашите грехове и не ни изоставя заради нашата падналост, която всеки ден се проявява в живота ни. След това свещеникът специално споменава и благодари за тайната вечеря, на която Господ е установил това тайнство, което извършваме сега, когато взел хляб. И установил тайнството на Новия Завет, тайнството на новозаветната жертва, на новозаветния агнец за спасението на всички човеци. В този момент свещеника кръстообразно издига с ръце, пресечени на кръст, издига към небето подноса с хляба и потира с виното и моли Бог да приеме тези негови дарове, които той ни е дал, като земни дарове и като образ на кръстната жертва на неговия син, от всички, които вярват в Него, за всичко, което Бог е сторил за нас и за нашето спасение. В този момент народа пее: Тебе възпяваме, Тебе благославяме, на Тебе благодарим, Господи, и Те молим, Боже наш. Молим Бог да изпрати от небето Своята благодат, Своя Свети Дух, който да освети нас, които принасяме тези дарове и самите хляб и вино и да яви пред нас самото тяло и кръв на възкръсналият от мъртвите
Господ Иисус Христос. След освещаването на даровете, свещеникът отдава почет на Господа чрез кадение, защото пред нас на Светия престол вече присъства самия Господ Исус Христос чрез своето тяло и кръв. Пред тази света жертва се извършва и ходатайствена молитва за цялата църква, като се започва от Пресвета Богородица и всички светии, по чието молитви Господ да помене и нас, които принасяме тези молитви и тази служба, и всички починали от века православни християни. Накрая на поминаването се поминават и живите, които са принесли тази служба, сред които на първо място се споменава архиереят на поместната църква, епископът, в чието име се отслужва и всяка литургия, който поставя свещениците да служат във всеки град от неговата църковна епархия област и който задължително се поминава в църквата. С молитва Бог да го укрепява и да го дарява на църквата мир здрав, дългоденстващ, за да изпълнява правилно словото на истината на Господ Исус Христос. През неделите на Великия пост се служи литургията на свети Василий Велики, която е по-стара от литургията на свети Йоан Златоуст и представлява по-дълга евхаристийна молитва, която специално е посветена в неделите на поста, за да може християните по-дълбоко да проникнат в духът на благодарствената служение на църквата, което обхваща всички аспекти на живота на човека и на целия свят. Между първите помени Господи, високо преосвещение наш митрополит Иоанн, когото си подарил на твоите святи църкви мир, невредим, почитан, здрав, дълбоденствен, за да преподава вяра словото на Твоята истина. Думите и всех, и всях означават и всички мъже, и всички жени, които присъстват в храма.
С този възглас на свещеника завършва евхаристийната молитва и започва подготовката на християните за пристъпване към Светото причащение. Тази подготовка включва една ектения, в която дяконът отново призовава народа да се помоли за духовните дарове, които Бог ще ни даде чрез причащението, и молитвата «Отче наш». Защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Thank you.
Христос е благословен, Пресвятие благие, жопоящи Твой Дух, сега и винаги во веки. Причащението на свещениците в алтара, а след това тялото Христово ще бъде изнесено и предложено на християните. В молитвата Отче наш, която казаха всички християни заедно, има три прошения, които се отнасят за предстоящото причащение. Първото е да дойде Твоето царство. Царството Божие винаги се свързва с идването на Светия Дух. Второто прошение на същния ни хляб, тайни днес, което от най-дълбока древност всички християни свързват с Светото причащение. То е небесния хляб, който идва от небето за вечен живот. Както каза Господ Исус Христос, вашите отци ядоха манна в пустинята и умряха, а тези, които ядат от моето тяло, ще имат живот вечен. Третото прошение е свързано с думите и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. Основно условие за да се причастим е да сме простили от сърце нас с хората, които са грешили пред нас. Когато спазваме това условие, можем да пристъпим и към причастието, което, както каза Господ Исус Христос, когато установява това таинство, е за опрощаване на греховете. При възгласът да внимаваме светината за светите, свещеника издига осветеният хляб, за да покаже светината на всички и да ги предупреди, че за да пристъпят към най-голямата светиня на небето и на земята, Христовата жертва, всеки трябва да се подготви и да изпита себе си. Подготовката за това да се причастим се състои, както казахме, първо във взаимното помирение с нашите ближни, второ, всеки трябва с пост да остави земните блага, за да приеме небесните, и най-накрая към поста трябва да добавим и молитва, с която молим Бог за опрощение на греховете и която изразява нашето покаяние. Когато човек с дълбоко покаяние пристъпва към Светото причащение, тогава получава и опрощаване на греховете и благодат да живее без да греши. Това е смисълът на богослужението и на всяка света литургия. От небето получаваме небесната сила, която заличава законите и греховете, които ни владеят, и ни дава сила да живеем над властта на падналото си естество. Затова и всяка литургия има огромно значение, защото когато ние отворим душите и сърцата си и приемем в себе си причастието и чрез него Божията благодат, това ни променя, а след това ние променени променяме съдбата на целия свят. Първо своята, след това на своите близки, а след това и на всички по света. Затова литургията е най-важното християнско служение и това служение е необходимо да бъде увенчано с момента на Светото причащение, с момента на съединението между земното и небесното, когато Бог влиза да живее в нас и когато ние се превръщаме в тяло Христово, приемайки Неговото пречисто тяло, Той заживява в нас и отменя действието в нас на закона на греха и нападналото човешко естество.
единственият човек, който е възкръснал и който има вечен живот, е Господ Исус Христос, и в Светото Причащение ние се съединяваме с Него и получаваме този вечен живот. По църковния ред първо се причащават свещениците в Светия алтар и затова сега завесата е дръпната. Затворената завеса на царските двери символизира, че алтара в момента е Сионската горница, стаята на втория етаж, където Господ причастил своите апостоли. А след това тази тайна вечеря била отворена и открита за всички нас да пристъпим и да участваме в същите тайни, в които са взели участие и светите апостоли. Нашето служение по нищо не се отличава от служението, което извършил самия Господ Исус Христос на тайната вечеря, и причастието, което ние получаваме, по нищо не се отличава от хляба, с който Той нахранил своите апостоли, не се отличава от тялото, което стои сега отдясно на Отца, което е прославено на небесата и изпълнено с безпределно с Божествената благодат. След като свещеникът отвори царските двери, той призовава християните да пристъпят със страх Божий, вяра и любов. От най-дълбока древност християните са били разделени на три чина – на роби, на слуги и на синове. Робите служат на Бога от страх, слугите служат за награда, за възнаграждение, а синовете служат от любов. Затова и свещеникът призовава християните да пристъпят със страх Божий, вяра и любов към Светото Причащение. Всеки според своя чин получава от Бога благодат в таинството на Светото Причащение. Докато свещеници причастяват, хората пее специални песнопения, наречени причастни, в които се пеят стихове от старозаветните псалми, които предизобразяват таинството на Светото Причащение. В литургията има два много големи силни акцента. Всяка литургия представлява повторение на таинството на тайната вечеря, но в същото време е и повторение на таинството на Светата Петдесетница, когато върху апостолите слязал Светия Дух. Така в Светата литургия ние участваме и в таинството на тайната вечеря, т.е. на кръстните страдания, смърт и възкресение на нашия Господ, които са предизобразени и принесени още на тайната вечеря, но в същото време всяка литургия е и нова Петдесетница, защото по време на църковното събрание върху нас слиза благодатта на Светия Дух, която осветила апостолите и ги превърнала от обикновени рибари в учители на Вселената, които обърнали към Бога и към спасението всички народи по света. Така и ние, чрез участието в Светалите литургия, получаваме същите дарове на Светото Причащение и на благодатта на Светия Дух, които са получили и апостолите, и чрез нашата ревност и изпълнението на Божите заповеди трябва да запазим тези дарове и да освещаваме света около нас, първо себе си, по време на богослужението, а след това и когато се завърнем към светът и света около нас с Христовата светлина и с благодатта на Светия Дух. През Великия пост повечето християни постят и се причастяват почти всяка неделя.
И това е време на усилен духовен подвиг, когато чрез поста, чрез по-дългите богослужения, чрез повече участие в общите молитви, християните се подготвят да пристъпят по-често към Светото Причащение с по-голяма духовна ревност и пламенност. Дяконът явява даровете с призив към християните да пристъпят, а след това свещеникът причастява всички, които са се подготвили. Според църковния ред, първо се причастяват децата, след това възрастните, като от възрастните първо се причастяват мъжете, а след това жените. Причащението представлява изключителен образ, как Господ слиза от небесата и ни предава чрез своята властна ръка, своето пречисто тяло, а ние приемаме в тялото си това освещение и се стремим да го запазим до края на деня. Преди причащението свещеникът чете специална молитва. Вярвам, Господи, изповядвам, че Ти си наистина Христос, Синът на живия Бог, който дойде в света да спасиш грешниците, от които пръв съм аз. Вярвам още, че това е самото пречисто Твое тяло и това е самата драгоценна Твоя кръв. И Тъй, моля Ти се, помилуй ме и ми прости прегрешенията, волни и неволни, извършени с дума или дело, съзнателно или несъзнателно, и удостой ме неосъдно да се причастя с пречисти Твои тайни за прошка на греховете и за вечен живот. Амин. След Светото Причастие, в което литургията достига своята кулминация, както казахме, защото Христос се съединява с всеки от нас, след това следва кратка благодарствена молитва и прошение ние да се завърнем в света, като се запазим цял ден в освещението, което сме приели в Светите Тайни.
думите Алилуя означават възкликът на човешката душа, когато вижда и съзерцава своя Спасител. Тези думи пеят на небесата херовимите. Тези думи ние пеем преди четенето на Светото Евангелие и също така и в този момент, когато се причастяваме и се съединяваме с Господ. Свещеника благославя народа с думите «Спаси Боже Твоите люди и благослови наследието си», а народът пее «Видяхме истинската светлина, приехме небесния дух, намерихме истинската вяра, покланяме се на неразделната Троица, защото тя ни спаси». Спаси Боже, люди, Твоя Свещеника явява даровете, народа се покланя и с това Светата литургия навлиза в финалната си фаза, когато свещеникът благославя народа за неговото възвръщане към света и към живота. Уважаеми зрители, днес 11 април, телевизия БНТ-2, наживо от катедралния храм-паметник Успение на Пресвета Богородица в град Варна, и продаде Възкресната света литургия. Пожелаваме ви приятен ден. Останете с програмата на телевизия БНТ 2.